Я видим. Не. Ле. What the fuck? Join. Quit. Да, както виждате. Smash! Обърках се. Ще играем Smash. Ето тук ще join. Change map. Аз малко започваме. 3, 2, 1, 0. Така виждате. Охо. И с този мап се спамват всякакви глупости. Не. Ако можеш, ще запия с русичка. Както виждате. Тук са играли Unbeatable и Rizzo. Ето го, он е негър, който трябва да убия. За да завърша първи. Виждате сега, за да му скапя каската от бой. Латка е мангал. Латка не дей са прави, бе. Абе, къде ма метна, найба? Твоята мама. Нещастна. Гадна. Умряла. Аз съм паркурист. На първо ниво. Оу! What the? Оха! Ела бе, бъклик. Ела бе, бъклик. Не мога да видя. Бъклик гаден, ела тук е. Баби, клика ти да еба. О, не! Бъклик гаден. Кое място? Първо! Аби, мони. Опа. Мони. Не, няма. Следващата игра ще почне. Да спечели постижение от това Легендариуса. Това е доста добро. Искам да ви кажа, че скоро ще има поредица на Captive Minecraft. What? Хопа! Къде сте, бе, бъклик? Къде си, бе? Хо-хо, бъкли! Що е бъклик да играя? Как играе с този бъклик? Питайте ме. Даже не се познавам с този бъклик и сега трябва да скапя каската. Къде бягаше бъклик? Бъклик гаден. Оха. Алелуя! Дръж ме забия! Хопа! Са играли, аз ви казах вече, Rizzo и Unbeatable. Който е ме фен да ми пише. На съобщенице. Който е ме фен да се абонира. За тях, не за мен. Много ясно. Че не е за мен, а е за тях. Тяхните страници ще бъдат също долу.
Не знам защо ги качвам като аз събирам. Не, тяхните страници вие ще ги намерите. Така. Аз обичам да играя такива игрички, като сплеш, мреш и такива. Както виждате, на първо място е... Пак аз! Какво правя там? Бе, защо? Аз винаги съм на първо място. Юху, юху, юху. Г. Всички пишат Г и аз ще пиша Г. Г. Това Г един бат. Знае. Water Boys, окей. Виждате на 15 секунди. Така, вече в коя минута сме или си? 6 минута! Оха! Това ще бъде сигурно дългичък, аз си го вичкам дългички. Ето, едно, sword! Окей, yes! Още не сме започнали. И golden match! Come, bitch! Come, bitch, come! Bitch, come! Убием се златен меч. Го открием, де? Де се изсулето? Абе, паток с паток, гаден, видях аз. Оха, идваш. Вижда. Поредната смеш! Битка! Чауа! Къде бягаш, бе? Ей, бас, тръхлето ми. Аз с първи път играя тази. Сега я видях от Unbeatable, като гледах клипчето. Гледах и там едно клипче с Ризо играят. И реших да изгледам това клипче до край. Уоу, той ме качи върху него. Това е точно така. И вчера си го пуснах този сервер да го гледам. Но първоначално аз не пуснах на геймбом игрички. Така, както виждате, няма много абонамента. Това, ако може, се абонирайте. Би било хубаво. Бих ви казал двама, за които може да се абонирате. Buffy.org. Не снима дълго, но какво да се направим, момчето няма версия на. Момчето снима с Bandicam или с каквото снима, не знам. Не знам. Buffy.org, неговия YouTube канал ще бъде поснат в описанието на клипчето. Също така и IP-то на сервера ще бъде в клипа. Не знам защо, но ще бъде качен също и клипа, където вие ще може да видите, да влезете. Това е премиум сервер за доста хора, които не знаят какво е премиум. Аз сега мога да ви обясня. Премиум е второ ниво, като, например, сега вие играете с обикновени скинове, където си ги намерите или в Minecraft, или в skin.net, или не знам къде ги намерите. Шуп! Стой долу, майнак! Майна! Алелуя! Дръж ме за уя. Окей, както виждате, сега с ним се сражаваме. Доста голямо сражение направихме. Ice Cube! Ice Cube! Ice Cube! What the fuck? Ето тук обичам айтемите. Гледайте сега. Примерно пържол. С пържола ще се бия, да. Какво ми да? Пържоля. Къде долу може да има нещо яко? XP Bottle. Не знам за какво е. Болч. Защо ще го издирвам? Майка ти! Хайде бе, къде ище? Ето го. Искам да ви кажа, че за щастие не съм точен в лука. Значи, например, хора, които ако искате да снимате с мен, може да ми пишете в Skype, който ще бъде в описанието, или сега даже ще ви го кажа. Добромерено 5-4 не е скайпа. Добромерено 5-4, да, дами и господа. Добромерено 5-4. Опа!
Опа! Опа! Опа! Ай! Ай, карамба! Не трябва да ме убива. Не трябва да ме убива. Не. Опа! What the fuck? Стой долу, е! Еба мангала ти гадина. О! Едва много майк! Добре, като ще... О-о. Ябълка. Sugarcane. Спид. Ушенка за спид сигурно се нарича това! Ела, бе, майнак. Ела се прави. Ай, ела така да ти поканя. Ела, майка ти нещастна зиба. Ела. Изблъска голото. Кой е на първо място? Пак! Окей. Добре, но ви е харесало клипчето. И абонирайте се за мен, ако ви е харесал клипа, лайквайте или се абонирайте. И това беше от мен. Довиждане. До нови срещи. Довиждане, маняци.